Здравейте, аз съм инвеститорът, който ще застроява Карадере. Значи не виждам какъв е проблема и защо трябва да се дига така шумотевина около това. Първо, какво означава Карадере? Хем кара, хем дерели, не го схващам това. Аз съм измислил доста по-интересно име, което смятам да използвам. Значи едното е Слави Инвест 94 Резорт. Второто име, нали, ако това случайно някоя друга фирма има с подобно име, е Holiday Transmatch 2000. Това не знам какво означава, обаче звучи много по-българско, нали, от Карадере и много по-звучно. Карадере, туп-туру-дуру, Карадере, туп-туру-туп. Хората ме питат с какви очи точно ще застроявам Карадере. И аз им отговарям с сини. Не вярвам сините очи да са противозаконни. Нали, изчетах закона, не видях такъв проблем да има. Нали. Сега от друга страна, други хора ми казват, там има застрашени видове, нали, ти ще ги убиеш. Те самите са толкова големи, нали, такива папатаци. Нали. В крайна сметка никой няма да убийства. Това съм убеден. Аз колко животни съм избил, нали, в Африка и тук и по Европа съм требил животни яко. Аз по принцип ненавиждам животните. Така че 5 бройки на никой няма да убийства, това съм сигурен. Карадере, туп-туру-дуру, Карадере, туп-туру-туп. Освен, че мразя животните, мразя и пясъка. Гаден, мръсен пясък. То пясък трябва да се разбърка с цимент, да се направи бетон. Изобщо целият пясък по света трябва да стане на бетон. Значи в пясъка кучетата обичат да спят в пясъка. Аз кучетата, те понеже са животни и затова трябва да мрат. Ела бе да ти айде мни бе, мяр мръсен. Карадере, туп-туру-дуру, Карадере, туп-туру-туп. Другите животни, които обичат да играят в пясък, това са децата. Обаче те нямат пари, нали, съответно са нерентабилни. Аз не мога да строя нещо, нали, за някой, който няма как да си плати. Така. Ето. този пясъчник се превърна, нали, в бонище. Има капачки, всякакви има тук. Нали. В крайна сметка аз съм измислил план, имам план, бизнес план имам, нали. Всичките пясъчници да се превърнат на вулканизатор. И така, нали, децата могат да си идват пак, нали, и вместо, нали, си губят времето в игри, просто, нали, да залепят гуми и да слагат джанти и такива неща, нали, да правят и нали, на ниска надница. И така, нали, като им окапат косите, поне ще знаят да ценят живота, нали, т.е. ще има някаква поука от тази работа, не? Тук се заливат в пясък и ха-ха-ха-ха, нали, да се смеят и да се чудат какви глупости други да правят. Хоп, майка с количка. Трябва да се умитаме, защото ако тя посне в БГ мама, нали, какво е видяла, и ако ме разпознаят, примерно, ще стане голям проблем и край с Карадере, с всичко. Нали. Затова аз тръгвам.